Здравейте, казвам се Полина и съм част от тренинг екипа на SoftUni. Днес ще ви представя курса Deep Learning. Deep Learning е специфичен вид Machine Learning, при който се използва йерархичен подход. Той представлява набор от алгоритми, които са доказано практични при решаването на определен тип изчислителни проблеми. Ще имате възможност да се запознаете с основните принципи на дълбокото обучение, а също така и да имплементирате собственоръчно системи за разпознаване на обекти в картини, машинен превод, автоматично предлагане на думи и други. По време на обучението ще се разглеждат теми като създаване на основни deep learning модели, обучение и подобрение в невронните мрежи, архитектура на невронните мрежи и други. Курсът е подходящ за хора с базови познания в програмирането. Лектор ще бъде Йордан Дъркчиев, топ лектор в SoftUni, програмист и преподавател по призвание. Очакваме ви!